Здравейте, драги зрители и радиослушатели! Ето, че още на следващия ден, в който качих клипа, започва следващия, което мисля, че до момента не се е случвало. Което е просто невероятно. Наредил съм си единия ресьор и сега ще започна да го сглобявам, като няма да мога да го сглобя напълно, защото ремонтният комплект всъщност не е много пълен и не знам дали трябва да всъщност да присъстват едни отделни елементи, които ги няма. Може би е само това, не знам. Та имам два вида подложки пластмасови. Едната е в формата на буквата Т, другата си е като шайба. Оригинално по принцип не е така. Аз излязох да проверя другите москвичи, които са ми отвън. Имам още 3 москвича и то се оказа, че всъщност нито един няма една и съща конфигурация на ресьора, което е просто уникално, нали? Като съм почти сигурен за другите москвичи, че те са с неремонтирани ресьори, т.е. така са излезли от завода, но пък са различни години. Може би там е разликата. Сега ще го сглобя на близък кадър. Нещата, които ги няма всъщност в ремонтния комплект, са ето тези две, т.е. 4 трябва да са гумени тампона, които седат на предпоследния ресьор. Ето тук, които всъщност уплътняват ето тази планка, ето така, и държат листове. Държи листовете в пакет, да не се евентуално извърти някой. И другото, което го няма, е, че го няма и гуменото уплътнение ето на тази планка, което дори не съм го виждал и да се продава като отделно уплътнение. Винаги ремонтните комплекти, които съм виждал, представляват само ето тези подложки. Не знам дали се продава отделно или не, но аз мисля да си го направя от вътрешна гума или някаква друга гума. Не знам какво ще намеря точно подходящо да стане. Така че няма да мога да го сглобя напълно всъщност. Сега на един близък кадър ще сложа подложките и ще, така се каже, ще окомплектовам този ресьор до една степен. Започваме. Ето, че дойде момента, в който трябва да започне да го сглобявам. И сега ще започна от най-дългия лист, на който се слага подложка. Подложката седи ето така. Всъщност тези подложки ми харесват повече от оригиналните, които оригиналните не седяха много по ресьора, може би с времето нещо са се износили неравномерно или са се изместили по някакъв начин, но тези ми харесва как застават. Тъжното е, че няма навсякъде да са такива. Последния ресьор ще бъде с шайби. Но така са преценили хората, които са ги произвели, че трябва да е така. Тук пише 2125 408. Едното е модел на Иш, другото е модел на Москвич. Но няма значение. По принцип, ако става и за Иш, би трябвало да има още подложки, защото обикновено ижовете са пикапи или комбита и там има един лист повече. Влизат много добре, много плътно, харесва ми как стават. Много добре. Даже не очаквах, че ще стана толкова точно, толкова плътно, но ето че стана. Широчината на самата подложка е точна, което също е невероятно, защото руснаците не са много поточните неща, горе-долу да става. И ето тук сега трябва да сложа ето тези шайби. А тук по принцип си беше също такава планка пластмасова. Но това е положението. И на последния ресьор е силно казано ресьор, просто парче желязо. Сега трябва да са останали 2, 4, 6 и 2, точно така. Сега да започна да го сглобявам.
Силно се надявам да виждате, защото не мисля да го разглобявам и да го сглобявам пак, ако евентуално нещо не се вижда. Но то няма какво толкова да се вижда и какво толкова да обясна. Така. Само да си приготвя гайката. Нямаше шайба всъщност, това ми направи впечатление като ги разглобявах, че на самата гайка нямаше шайба. Може би ще сложа шайба, не съм сигурен. Сега конкретно няма да сложа. Като се знам какъв съм, най-вероятно и после няма да сложа, така че може да се брои, че няма да сложа. Леле, как ще го сглобя това нещо? То е под напрежение всичко тук. Някак ще трябва да. Така. Само че тези изпаднаха леко. Те аз не виждам как ще застана. Тук не знам ресьора колко добре натиска. Този е къс и няма толкова усилие. Те затова са сложили и такива шайбички, защото тук все пак няма такова усилие. Голяма играчка ще е. Не знам какво се случва в момента. Леле. Красота. Така. Сега тук. Така. Добре. Сега трябва да сложа този, ама за да го сложа този трябва да сложи оня. А тези са с неточен размер, ето тук. И не може да влязат плътно. И да застанат съответно. Което не е проблем, но усложнява работата. Измести се. Край. Иди го нацели са. Да. Сега как ще я сложа тази шайба тук, при положение, че трябва да дигна ресьора, не ми е ясно. Оп, влезе. Така. Последния лист. И гайка. Къде е гайката? Леле майко. Тук сега, ако имах една стега, щеше да стане елементарно, но аз нямам. Добре, стана. Красота. Сега трябва да ходя да си взема гидорията. Неподготвен съм малко, но това е положението. Ресьорите седат изключително не както трябва, но като ги стегна се надявам да се оправят нещата. Доста се разминават поради някаква причина, но всъщност тези планки са точно за това, за да стегнат и отстрани, защото иначе така ще се връткат и не е добре. В момента ми е трудно да ги направя в една линия да са. Може и нещо да съм оплескал, да не съм ги сгубил както трябва, т.е. да съм разменил някоя страна или нещо, но няма значение. Когато ги стегне и ги направя, тогава ще си покаже. Сега нищо не мога да кажа, отивам да си взема гидорията. Готов съм. 13-ка. Разбира се, всичко е 10-ка, 13-ка тук, 17 и 19. Друг размер няма. Тук всъщност може да се сложи шайба. Аз мислех, че няма да стигне болтът, но той стига. Така че може и да сложа шайба. Да се подложа отново на това изтезание. Да. И така, ресьорът е стегнат. Сега едва ред на ето тези, които аз няма да мога да ги сложа сега.
И не знам кога ще мога да ги сложа, не знам какво да измисля, каква да е тази гума, която да сложа. Всъщност ресьора се прибра доста добре, има и съвсем леки разминавания, които ще ги напасна сега. Да, много добре. Харесва ми. Стана си като нов. Дистанцията между листовете е доста голяма, което е хубаво. Надявам се да не тропат. Преди не беше толкова голяма дистанцията, наистина преди си бяха почти залепнали един за друг. Но то всъщност като го натисне колата, може би ще... москвича, може би ще ги обере. Той беше доста мек, както виждате на ръка. Му правя доста ход. Но пък возеше много меко. Почти като жигула. Така, това е за сега. Продължавам с следващия. И ще имаме включване, когато измисля каква гумичка да сложа тук и как да направя ето тази шайба. Тази шайба ще ми е много лесна да направя, просто ми трябва някаква гума и да изрежа, нали? Въпросът е, ето тук, какво ще сложа за уплътнение. Ще видим. Има доста варианти, предполагам, които просто в момента не са ми в главата и не се сещам какво може да е. Но ще го измисля. Здравейте, банда! Продължаваме. Аз много не помня какво точно продължавам, защото последно сглобявах един ресьор, примерно преди 2 седмици, 3 сигурно. Но няма значение. Сглобил съм ги вече. Помня, че последния път сглобих един ресьор и се чудех, мисля, че дали да оставя оригиналния болт или да сложа друг съвременен, хубав. И сложих усилен с нова гайка, шайба и федерка, както си трябва. Понеже оригинално нямаше. Оригинално беше само болт и гайка, което беше доста странно. Единственият проблем, който имам е, ето този ресьор е напълно окомплектован и си има ето тези гумени тампони на скобите, които държат комплекта с листовете да не се разминават. Тук обаче няма да стане, защото просто нямам гумичките, ще трябва да се изрежа от вътрешна гума, ще изрежа. Трябва да намеря такова нещо и ще ги поставя. Като идеята да ги поставя сега е, ще постави задния мост преди да е залепен, защото знаете, че искам да сложа стабилизираща греда. Ще ги сложа, ето тук даже съм си наложил единия тампон. За тия тампони ми казаха, че ще изкарат около 2 месеца и ще трябва да ги свърля, което е много готино. За всичко каквото съм взел чисто ново ми казва, че до към 2 месеца най-много. Нали, прогнозите са от 2 седмици до 2 месеца, което е уникално, нали, защото все пак тези коли са на по 50 години и до ден днешен карат. Как така слагаш чисто нова част, заменяш 50 годишната част с чисто нови, тя изкарва 2 месеца, което е невероятно явление, но явно е така. Въпреки това аз ще сложа чисто нови тампони, за да изпитам готиното чувство да ги сменя отново след 2 месеца. Ето комплекта, тук са абсолютно всички. Те са буквално един и същи тампон навсякъде. Измислили са го поне практично от тази гледна точка. И ще ги сложа. Искам да сложа и задния мост, за да измеря разстоянията. Аз имам на стабилизиращата греда всички размери. И понеже москвичите имат много интересен проблем, задния мост никога не седи в центъра на купето. Тоест, ако гумата тук отвеждате на примерно 50 мм, от другата страна ще е на 25 мм и това е масово при москвичите. Искам да се опитам да коригирам и това, да застане този заден мост точно в центъра на купето, което не знам дали ще стане всъщност. Нямам представа откъде идва тази разлика, защо не седи в средата, седи леко изнесен настрани, но няма значение. Сега ще ви покажа всъщност на един от москвичите за какво точно говоря. Примерно, ето това. Тук хубавото е, че имаме и джанта, която е по-широка. Така, как да го хвана обаче сега, за да се види. Така, гумата тук влиза ето толкова. Нека видим сега от другата страна. Оп.
гумата. Тук е на нулата, буквално. Ето. Тук е на нулата, почти на нулата на калника, тук е навътре. Така са всичките, и тоя, всички са така, не знам защо. Ето това е всъщност причината аз да не качвам клипове. Ето това го правих общо година и половина по принцип. Не мога да го хвана целия тук. Общо година и половина, но последните 2 месеца нон-стоп до преди 2 седмици. И беше много тежко, наистина. Това са ми другите москвичи. Този ми е най-хубави от всичките и единствения, който няма документи. А това е дефорсето, на което му запали гумите в един от клиповете в халето вътре. Откакто са дошли тези, този там не се е чупил, което е интересно. Усетила е американската конкуренция. Това е гнусното TDI, но пък най-здравия ми автомобил, аз от това нещо, каквото и да му причинявам, то не се чупи, докато примерно това реших да го изкарам в един слънчев ден и то роди. И отвънка е същото такова, пак родило, защото така си правят тези коли. 2.5 TDI, най-здравия мотор на Audi. Безсмъртен, на 700 000 км ще изкара и още толкова сигурно. И това е сега. Трябва да сложим ресьорите. Тези ресьори да ги монтирам. Аз сега ще ги монтирам, няма да правя бърз кадър или нещо подобно, защото скучна работа. Трябва да сложа една халка, да сложа ресьор и да го стегна. Нищо особено не е, елементарна работа. После ще снимам когато ги сложа и ще видя дали ще мога да сложа задния мост, защото може би ще излезе един проблем с едни скоби. Ще ви покажа след като сложа ресьорите, дали ще стане или няма да стане. Ето го ресьора вече поставен на мястото му. Мислех, че просто ще завъртя 4 гайки, но не стана. То въобще, ако нещо стане тук от първия път, без да трябва да го махаш поне 2 пъти, да го разглобяваш още един път, аз просто ще издам всичко, но няма такава опасност, защото това е просто невъзможно. Имах проблеми тук, имах проблеми там, няма значение. Ето сега защо искам да сложа стабилизираща греда. Ще видите, ама друг път. Сега ще го сложа на стойката и ще се опитам да покажа защо така, но стана. Трябва да... Тук е с шлици това и много ме притеснява, че ще превърти, защото вече се размърдаха, което е доста неприятно. Другото, което ми направи впечатление, е, че този тампон не се сплеска до край, т.е. остана леко, само че аз не мога да кажа къде да фокусира телефона, той се фокусира където иска. Да, има тук 1-2 мм, има и отдоле 1-2 мм, който вие не мога да видите, но няма значение, само го казвам. Интересно, че трябва да е така, но така е. Сега ще ви покажа и хода, който има ресьора в това положение. Разбира се, то като се сложи и долния ресьор и заедно с моста, този ход, който е настрани, не е толкова страшен, но при движение в завой си го има колкото и да е, затова искам да си сложа стабилизираща греда. Защото той е най-неприятен, най-вече в дупките, когато влезеш в дупка става страшно. Ето го ресьорът на мястото му, стегнат е добре и ето това е хода. То всичко мърда тук. Ето го. Когато се сложи другия и се стегне задния мост, предполагам, нещата са доста по-стабилни. Това със сигурност няма да го има, но стабилизиращата греда ще подобри много значително управлението на, ще да кажа автомобила, но на москвича или дефорсето. Аз другия ресьор не мога да го сложа, защото иначе щеше да влезе в графа стана от първия път, което е невъзможно, разбира се. Няма как да стане от първия път, ще трябва утре. Но и утре е ден, няма проблеми. И след като сложи задния мост, сега ще ви покажа какъв проблем може би ще имам. Така, ето я планката, която обаче аз не помня много как стоеше точно, но въпросът е, че ще стане даже. Така че не е проблем. Мисля, че гайката ще е по-голяма, понеже е по-голяма, но не е много по-голяма, което е добре. Значи тук ще стане горе-долу, може би, да не остане.
Сега дали така седи, дали така, няма значение. Въпросът е, че гайката минава през дупката. Утре, след като си сложа и другия ресор, ще сложа задния мост. Ще измеря разстоянията от тук до калника, от другата страна по същия начин, за да видя къде идва разликата в разстоянията тук от гумата и калника по-точно, защото кофти са, колко и да е, дори при реглаж това нещо трябва да се има в предвид, но аз мисля да го коригирам. Разбира се, ако не се усукват ресорите, защото може и просто конструктивно нещо да е криво, което абсолютно не е изключено, но ще видим. Стабилизиращата греда не знам как се казва, честно казано, дори в Google не мога да намеря. Всеки ми казва някакво име, като я напиша в Google, нищо не ми излиза. Тук има една планка и една люлка. От едната страна тръгва към купето една щанга, от другата страна тръгва към купето друга щанга и държи задния мост. Ще го видите, когато я купя. За съжаление няма да е скоро, защото имам други разходи, а пък стабилизиращата щанга от автомобил и съответно не струва 50 лева. През това време може да почне шкодата, защото стругара ме отбичи. Трябва да ми свърши една работа за мотора и май няма да стане скоро. Мога да напасна предния капак на шкодата и да сложа калниците, да видим как ще стане. Така че може и да се върнем на шкодата, която си чака миличката тук. Така, задния мост е на мястото си. Действително си има изместване от точно 15 мм, както и предполагах, както съм и чувал. Съдейки по измерването от москвича, който е отвън и това, което ми казаха, тук е същата работа. Точно между 10 и 15 мм, въпреки че съм го вдигнал с крика, но вече купето се мърда, т.е. задния мост не тежи в момента. Но има изместване. Все пак 10-15 мм не са чак толкова много, но ще го коригирам. Нещо много интересно. Гредата, която ще сложа, стабилизиращата щанга, е... къде сложих ролетката сега, бе, бате? Ей, батко. Така. Има една греда, която се хваща за купето и е 94-940 мм. Хоп, точно. Все едно Opel са вземали, все едно са го мислили за москвич. Модела на Opel е Opel Astra J, което е там около примерно 2010, не знам коя година е точно. Но ще пасне много добре. Единствено само рамената, щангите ще са по-дълги, но това ще се преправи, не е толкова проблем. Но много ме кефи факта, че тук ще си застане както си трябва, буквално сапа и дупките, ако съвпаднат, това че е направо нещо невероятно. Има някакво щастие в мен, че задния мост е поставен, нали? Но всъщност това е само началото на един секс с извращения, който ще последва, защото това въобще не е края. Но задния мост е на място, т.е. застана, което е добре. През това време, защото аз сега нямам греда, ще взема другата седмица или по-другата. Ето го предния мост. Може би ще започна него, а може би ще пипна шкодичката. Всъщност имам желание вече да видя тази шкода. Не че имам желание, то си трябва, но може би ще направим с нея един епизод, да видим този капак какво ще го правя. Тук ми препоръчаха да го шия цялото, най-вероятно ще сваля грунди и ще го дръпна цяла заварка. После като се китосва да няма напуквания. И това е. Това всъщност спря да се чупи, то много очудващо, вече му минах около 2500 км без абсолютно да съм пипал нищо по него, което е впечатляващо. Оп, батерията пада, трябва да завършвам клипа. Може да видите един кадър от националната среща на Клуб Москвич България. Ходих ето с това нещо. Това е ИШ хетчбек, 21-25 е точният модел. И така.
Благодаря, че изгледахте и този епизод. Може би ще има един кадър, който вие вече сте го видяли с монтирания заден мост, който аз още не съм монтирал. Но общо взето това е. След като дойде стабилизиращата греда, продължавам с следващия епизод. Благодаря. Ето колона, само москвичи.